Алергии и чувствителност към боята могат да се развият внезапно, дори след редовно ползване на даден продукт. Не забравяйте всеки път да правите тест за алергия 48 часа преди боядисването на косата, дори ако сте се боядисвали преди. За да направите теста, са ви нужни памучен тампон, пластмасова купа и пластмасова лъжица. Сложете и гумените ръкавици, включени в комплекта. След това направете дупка в отвора на тубичката с кремообразната боя, използвайки заострената част на капачката й. Не насочвайте тубичката към себе си по време на продупчването. Поставете една лъжица от кремообразната боя и една лъжица от Developer Lotion в пластмасовата купа и разбъркайте сместа с памучния тампон. Затегнете здраво капачките и на двете. С помощта на тампона нанесете сместа на почистената част от кожата на сгъвката на лакътя. Оставете да изсъхне, не измивайте тази част и я дръжте суха за 48 часа. Наблюдавайте тестовата част на кожата през следващите 48 часа. Ако нямате нежелана реакция, сте готови да се боядисате. Ако се получи реакция, измийте незабавно. Потърсете медицинска помощ. Не боядисвайте косата си.